Здравейте на всички, Джон Грин е тук, TikTok, навсякъде е. Започна с забавни танци и закачливи песнички. А сега, културен феномен, милиони потребители, милиарди гледания. Но TikTok е повече от забавление. Това е бизнес. Хората влизат в TikTok, за да бъдат видени, да бъдат чути, да станат известни. А за някои, славата означава пари, много пари. Но как работи това? Не става въпрос само за вирусни видеа. Става дума за създаване на връзка с зрителите. И тук се появяват подаръците. TikTok е създал система, в която вниманието е равно на валута, където феновете могат директно да подкрепят любимите си създатели. Изглежда безобидно, дори забавно, но наистина ли е така? Останете с мен и нека разгледаме света на подаръците в TikTok. И така как работи това с подаръците? Представете си, любимият ви тиктокър е наживо. Пее, танцува, разказва вицове. Искате да покажете, че го оценявате. Искате да ви забележи. Ето ги и виртуалните подаръци. Тези подаръци струват истински пари. Зрителите купуват монети, които превръщат в диаманти за създателите. Тези диаманти се превръщат в реални пари. Проста система. Но последствията не са толкова прости. Говорим за цяла икономика, изградена върху виртуални подаръци. Създателите могат да печелят стотици, дори $1000 на живо предаване. Но има уловка. TikTok взима процент. Доста голям. И това е преди създателите да се справят с данъци и такси. Лесно е да се види привлекателността. За създателите това е директна подкрепа от феновете. За зрителите това е начин да взаимодействат, да се чувстват видени. Но дали това е истинска връзка или внимателно изградена илюзия? Ето какво е с подаръците. Не става дума само за щедрост. Става дума за социална валута. Когато изпращате подарък, вие не просто давате пари, купувате си внимание, купувате си статус. Помислете. Вашият подарък се откроява, появява се на екрана. Създателят може дори да ви благодари по име. Изведнъж не сте просто лице в тълпата. Вие сте поддръжник, VIP. Това създава странна динамика на силата. Феновете стават спонсори. Създателите стават зависими от тяхна щедрост. Може да бъде хлъзгав склон. Натискът да се угоди на феновете да продължат да идват подаръците може да бъде интензивен. А какво се случва, когато подаръците спрат? Тази система повдига и въпроси за справедливостта. Не всеки има финансовите средства да участва в тази икономика на подаръци. Това означава ли, че имат по-малък глас? По-малко влияние? Нещо, за което си струва да се замислим. Светът на подаръците в TikTok е сложен. Смесица е от забавление, икономика и социална динамика. Но сред цялото забавление не можем да забравим за потенциалните недостатъци. Най-голямото притеснение – въздействието върху младите потребители. Непълнолетните са особено уязвими в тази система. Те може да не разбират напълно финансовите последици от подаряването. Може да бъдат притиснати да харчат пари, които нямат. TikTok има отговорност тук. Отговорност да защити своите потребители, да ги образова за отговорно харчене, да предотврати експлоатацията, да гарантира, че преследването на виртуална слава не идва с реална цена. Така че следващият път, когато видите TikTok предаване на живо с подаръци, летящи по екрана, запомнете, има нещо повече от това, което се вижда на пръв поглед. Това е сложен въпрос с реални последици. И това е разговор, който си струва да се проведе. Това е всичко за сега. Бъдете любопитни, бъдете разумни и ще се видим в интернет.